Днес ще говорим по една изключително важна тема. Темите са няколко, но една от тях е изключително важна, а именно започва ли набирането на пушечно месо за Украйна. Сякаш започва, поне психологическата подготовка започва. Ще говорим по други теми, но преди това да припомня, че в момента тече една доброволна подписка, за да видя доколко можем да събираме подписи през този канал и ще има ли някаква надежда да направим нещо на хипотетични някакви избори. Включвайте се в тази тестова подписка. Тя не е в моя полза, тя е в полза на инициативата за мир и суверенитет. Всички подписи, които съберем, ще са за тях. Просто искам да видя колко подписи могат да бъдат събрани по този начин. Има отделно видео по този въпрос. Гледайте го, там е описано всичко как се прави и подписвайте и пращайте до 4 февруари, за да видим фактически за този двуседмичен срок, който имаме обикновено по избори, ще можем ли да съберем подписите. Разбира се, още по-важно от събирането на подписи е да четете книги. Намираме се седмицата на рекламата на селфи. Това е лично за мен най-важната ми книга, защото очертава хипотетично бъдеще на човечеството като безсмъртни същества на база на техните селфита, на база на които съзнанието им може да бъде реконструирано в компютърна среда. Тоест, вече можем да създаваме селфита, а след 1000 години, като има подходящите компютри, ще могат и да ни съживат. Тази книга е най-малко продаваната от моите, основно защото хората предпочитат историческа литература пред фантастика, но повярвайте ми, тя е много важна. В нея са съживени Стивен Хокинг, Алберт Айнщайн и Исак Нютон и тяхната задача е да съживят най-големия гений в историята на човечеството Леонардо да Винчи, който между другото има и български произход. Толкова по минутката за реклама. Сега минаваме на съществени и много важни въпроси, но преди това ще ви пусна едно видео, за да видите как изкуството предвижда бъдещето и да видите защо, като ви казвам да четете книги, ще ви е полезно, но също да следите другите изяви на хората на изкуството, които предвиждат бъдещето. Ето, показвам ви сега това видео, гледайте, от 94-та видео с актьора Владислав Карамфилов, тогава много известен като Влади Въргала. Ето, пускам го. Гледайте и слушайте. Тоест, всеки се изрежда за по една седмица. Той какво може да латне за 5-6 дена, то лати. Абсолютна демокрация. На това вие му викате ротация. Пускам го отново, защото не се пусна. Защо са абревиатурите във вашите нови програми? Абревиатури, контури, то всичко си ясно. Въпрос е обаче, че аз вкарвам в Народното събрание законопроект за непрекъснат чеч. Да си мекаме депутати. Тоест, всеки се изрежда за по една седмица. Той какво може да латне за 5-6 дена, то лати. Абсолютна демокрация. На това вие му викате ротация. По време на представянето в Габрово станаха реплики във връзка с четенето на книги и една от репликите беше за прогностиката за бъдещето и така нататък. И там им казах, че това, което се случва в момента в България и по света, отдавна е предвидено от умните хора, например от големите руски писатели Аркадий и Борис Стругацки. Техните книги са описано всичко, и тоталитарното общество, и безсмисленото потребление, и така нататък. Но, разбира се, трябваше да спомена и неприятния факт, кой днес е чел Стругацки. Аз съм го чел, но колко други хора, и най-важното, колко млади хора са ги чели. Културата и изкуството, те са много полезни, сега да се слушаме в тях. И виждате Влади Въргала. Още 94-та, разбира се, не е само той. Зад него имало сценаристи, интелектуалци, които са написали този сценарий. Той е само артист и изпълнител.
Но всичко това, тази мъдрост, се е вложила там и виждате с глобката. Днес я наблюдаваме, ротацията. Човек още 94-та, преди 30, почти 30 години да го е казал. Но сега да минем от Влади Въргала на един още по-опасен въпрос. Той е, може би, фактически един от най-опасните в момента, защото представлява подготовка на мобилизацията на тези 20-30 хиляди души, които сме обещали на американците за война в Украйна. Така, като виждате тази новина, тя вчера в обширно такова репортаж в радиото започва да се дъвче тази тема, т.е. психологически опитват почвата. Въпросът за връщането на задължителната казарма. И тук се говори, че нямало достатъчно резервисти, че цяло поколение не е минало през военна служба и така нататък. Сега, искам да ви обясня с две думи какъв е основният смисъл на всичко това. Основният смисъл на това е, че в казармата, така наречената наборна военна служба, хората, които са вътре, са ти постоянно под ръка. Тях няма нужда да обявяваш мобилизация. Тоест, тия млади момчета, които ще бъдат прибрани в казармата, ако тя бъде върната, 20-30 хиляди души, ще бъдат винаги на разположение във всеки един момент да бъдат вдигнати под тревога. Разликата е много сериозна с, например, обявяване на частична мобилизация, свикване на запаси и така нататък, което става по-бавно, има технологични срокове по разпращане на повиквателните, част от хората могат да се укрият и така нататък. И най-вече ще тръгне голяма дискусия в гражданското общество, това необходимо ли. Момчетата в казармата, това изобщо не се пита. Да буждате в полунощ и в 6 часа си в Киев. И аз изобщо не се шегувам, защото това се е случвало. През 68 година баща ми по това време служил в Елховския полк. Вдигат ги през нощта и след 24 часа те са в Прага. Да защитават социализма от империалистическите настъпления. Абсолютно никой не е питал нито баща ми, нито неговия баща, нито никой. Вдигат те и отиваш. Първите часове качват те на самолетите, отиваш в Одеса и от Одеса влизаш в Чехия, Чехословакия. За секунди става. Така че обръщам се към младите хора, които са едни от най-големите привърженици на демократична България и на атлантическите ценности, да ги предупреди какво им готви. Връщането на казармата няма друг смисъл, освен този, вие да сте вътре в казармите и да не се налага да ви привикват с мобилизация и по всяко време да могат да ви пратят на всяко място. И не си мислете, че днешния режим е по-демократичен от предишния. Няма демократични режими. Държавата наумили си да прави нещо, го прави. Виждате каква касапница направиха в Украйна. Виждате по какъв безобразен начин раздават оръжията на българската армия. Някой би ли допуснал, че е възможно да си извадим оръжията и без да ги продаваме, да ги подарим на някого? Някой допуска ли, че здравия разум това може да го направи? Но то се случва. Някой допуска ли, че Обединена Европа има един единствен човек, който казва, че трошим пари, като даваме помощи на Украйна, защото тези заеми, понеже те се дават под форма на заеми, никога няма да се върнат. Тоест всички европейци, тия 50 милиарда, които и тази година ще бъдат гласувани, се приемат от малоумни, зависими от външни сили правителства. Един единствен човек се бори, но той е малък, няма да се пребори, Виктор Орбан. Цяла Европа от 27 държави членки един се бори. Допускате ли, че това е възможно? Допускате ли, че е възможно да се създаде в държава, в която 70% от населението говори руски, в Украйна 70% от населението като майчин език го имат руския, тези хора да им бъде внушено, че са нещо различно от руснаци, че са някакви украинци и да бъдат хвърлени срещу техните събратя руснаци. Така че ако си мислите, че живеем в демокрация, в атлантизъм и че имаме някакви ценности и това ще ви предпази вас, младите,
от това да ви дигнат от казармите и да ви пратят да воювате в Украйна, много бъркате. Както са дигнали баща ми на времето, без да го питат, и вас няма да ви питат. И вашите родители ще разберат чак след като сте вече в Киев. А някои ще разберат и след като бъдете убити. За секунди, за минути става всичко това. И единственият смисъл на връщането на казармата, че се обсъжда в момента, е именно това. Да има готови под ръка войници, които да могат да бъдат пратени всеки един момент. Казал съм ви слуховете, че сме обещали 20-30 хиляди души на Украйна. Факт е, че те не могат да се съберат доброволно. Имаме двама доброволци, Глиги и още единия го убиха. Това е помощта, която може да дадем на Украйна и тя е крайно недостатъчна. Между другото, в Украйна продължават скандалите. Направен опит да бъде уволнен генерал Залужни, който очевидно като военен вижда катастрофата и може би ламти за отбрана и капитулация, както всеки разумен военен, но политическото ръководство и американските марионетки не дават. Така че тези войски, които от нас се изискват, ние някак трябва да ги дадем и най-лесният начин това е чрез задължителна казарма. Сега, искам да уточня нещо. Младите хора не са ходили в казармата и не знаят какво малумие е тя. Казармата не е място, където се учиш да бъдеш войник и да допринасяш за националната сигурност. Казармата е едно място, в което те занимават само с глупости. Непрекъснато лъскаш подове, стоиш на някакви безмислени постове, измислят се постове за охрана на всевъзможни неща, просто за да стои войника на пост. Хранят се с отвратителна храна и се осъществява един непрекъснат терор над войниците, които след това, опитвайки се да си избият комплексите, почват да тероризират другите войници и това е прочутото разделение между млади и стари войници, което се насърчава от офицерите, защото така им е по-лесно да управляват. Това е родната казарма. Родната казарма е сапунки. Ако не знаете, сапунката е чистене на пот със сапуна, не да минеш с един парцал, а да се образуват 4-5 см сапунена повърхност, като пяна да се образува върху площа. С едни огромни парцали се чисти, изобщо става по-чисто от хирургическа маса. Става. Това естествено напълно безсмислено, защото веднага след това влизат старите войници и офицерите с кубинките на същото място, за да ти покажат безсмислието на твоя труд. Това е бръснане на портрета на Ботев. За гавра, мерене на дължината на спалното помещение с монета от 10 стотинки. Това е. Всички тези... И това са най-малките безумия. В началото на демокрацията имаше едни стари войници, които караха един компресор в задника на един млад войник и го надуха с компресор, за да се гаврят с него. Не може да си представите, към младите се обръщам, не може да си представите какви безумия са и какви малумия е родната казарма. И вие сте мишената за нея. Аз съм минал там. Вие сте мишената. Аз съм на 48. Вие сте на по 20 години и гласувате за ППДБ и за атлантиците. Вас ще ви вземат казармата. Вас ще ви вземат и като дойде да време да ви пращат в Украйна, първо вас ще пратят. Защото историческата практика сочи, че винаги първо се пращат младите войници. Едва след това почват да мобилизират старците. Защото младите войници воюват по-добре. И ако някой прати първо старците на война, то младите на противника ще ги смажат. Като ти избият младите, тогава почваш да пращаш старите. Така че вие сте застрашени, 20 годишните, феновете на ППДБ, вие сте застрашени от военна мобилизация, под името набор на военна служба и вас ще ви пратят в Украйна. Първо вас ще ви пратят. Баща ми е бил на 19 години, като са го пратили. Това ви чека. Правете си сметка. За кого гласувате? Обичате ли атлантизма? Обичате ли Зеленски? Правете си сметка. Но да се върна на казармата. Аз вече уточних, че нейният смисъл не е национална сигурност, а е едно разполагане на хора в наличност да имаш, които по всяко време можеш да вдигнеш. Ако целта е повишаване на бойната подготовка на населението,
са възможни съвсем други мерки. Например, бойната подготовка на моя син, аз я извършвам и в момента. Записал съм го да тренира бойни изкуства, водя го на стрелбището, той вече може да стреля и с пистолет, и с пушка. Такива бойни умения аз му давам. Това може да се направи организирано в училищата, може да се въведе в университетите. Знаете, че голяма част от студентите имат достатъчно свободно време, за да ходят на работа. И вместо да ходят на работа, част от това време ще го отделят за военна подготовка. Могат да се въведат различни курсове задължителни, които хората, които не учат, например, висше образование и това не мине в университета, да минават на тези курсове. Тоест човек да се научи да стреля с пушка, с РПГ и да марширува на някаква базова дисциплина, това абсолютно няма нужда от въвеждането на наборна военна служба. Абсолютно няма нужда. И единственият смисъл от наборната военна служба, а не да се обсъди други варианти, като тези, които ви казах, единственият смисъл е този набор младежи да бъде на койките. Да бъде на койките, да бъде в униформите и да могат военните като штракнат с пръст, така като штракнат с пръст, дигат го и на секундата го пращат. По принцип, това се прави във военно време. Действително трябва да имаш готови хора, сглобени съединения, които на мига да можеш да пратиш в бой. Но нали ние не сме във война. Ние не сме във военно време. Защо ние тогава да трупаме по койките младежи? За да може да отидат при Зеленски. Това е истина. Между другото, в момента имаме професионална армия. Тя също не спи в казармите. Професионалната армия е на работно време. От 8 до 5, грубо казано. През нощта остават само някакви дежурни, много малко. Това е армията. Тя е по домовете си, като полицията седва. Наборната армия поддържа постоянен състав в казармите. И той не е малък. И след като те искат да го въведат този състав, очевидно имат нужда от него. Очевидно или някой ще ни напада, или ние ще нападаме някого. И трябва да имаме готови войски, които да са на разположение. Така че, уважаеми младежи, капитализма и атлантизма са ви докарали цени на имотите по 2000 евро на квадрат. Вие не можете да създадете семейства, защото трябва едната заплата на хората в семейството да отиде само за ипотечна вноска и то за някаква кутийка. Ще ви отнемат автомобилите под формата на въвеждане на електромобили, но те няма да поевтинеят и ще останат само скъпи автомобили, които вие не можете да си купувате. Тоест, вие няма да може да повторите това, което аз съм направил с стара кола, да си отгледам семейството, защото съм бил по-беден. И сега ще ви прибират и в казармата. Ще ви прибират казармата, за да може, както са направили с моя баща през 1968 година, без питане и без консултации и без никакво обсъждане, в един момент да кажат военна тревога, страшна опасност, хоп, отивай да се биеш. И вашите родители дори няма да могат да излязат на протест, защото те като разберат, че сте в казарма в Украйна, вие вече ще сте там. Може някои да са загинали. Към младите се обръщам. И накрая, ако случайно след всичко това вашите родители възроптаят и излезат на протест, те ще бъдат смазани от професионалната армия и от полицията, която няма да бъде пратена в Украйна, а която, понеже е платена и е лоялна на режима, ще се ползва да се мачкат родителите на наборниците и да се набират принудително наборници по начина, по който става в Украйна. И тези войници, макар че са обикновени хора като вас и полицаи, те ще го направят от страх, че иначе тях ще пратят на фронта. Разбирате ли мръснишкия характер на военната система? Поробват едни хора, чрез които поробват други хора. Украинците, които набират войници и ги пращат за пушещо месо, самите те са под заплаха, че ще станат пушещо месо. Че ще им арестуват семействата, че ще им пратят синовете да се бият на фронта. И затова те ходят по улиците и събират другите. Същото ще стане и тук. И наборната армия е първа стъпка към това. Тя е първа доброволна стъпка.
Парадоксално е, че голяма част от хората адмирират създаването на наборна армия, като си мислят, че в нея младежите ще се научат на ред и дисциплина, на военни умения и така нататък. Нищо такова няма. Питайте хората, които са служили. Питайте хората какъв разпад и каква развала е наборната армия. Тя е пълен, абсолютен абсурд. И питайте дори не ние, които служихме, аз съм служил 2000-та година. Питайте дори тия, които са служили 80-те години, където нали, се казва, имахме някаква яка социалистическа армия, ред и дисциплина. Питайте и тях да ви кажат какви извращения имала, какви безумия, какви абсурди. И какво безсмислие е било всичко това. Винаги съм бил обективен във всичко. Аз съм привърженик на социализма и казвам, че 99% от нещата в социализма са били добри. Но има и глупости. И една от тези глупости е родната казарма. Повярвайте ми, родната казарма е едно от малоумията на социализма. Едно издевателство, извращение с млади хора, ползването им като пушечно месо, като безплатна работна сила и всичко това при някакви безобразни унижения, защото системата на управление на армията е робовладелска. Какво пише Сенека и Катон, римските идеолози на робовладелското общество? За да се управлява едно робовладелско общество, трябва да се създават противоречия между робите, за да може господаря, бидейки техен съдник, да ги контролира. Точно това се правеше в родната казарма. Именно за това се поддържат насъскани отношения между млади и стари войници, за да може те да се карат и офицерите да ги контролират. Това е управлението на принудителната армия, наборната, която всъщността си е армия от роби, защото никой не иска да служи. И това е разликата от професионалната армия, легионерски римски тип, която имаш легионер, на който му плащат и той знае за какво служи и за какво воюва. Легионерския римски наемен модел на армия до момента е най-успешният модел на армия изобщо в историята. Съединените щати имаха наборна армия до Виетнамската война. И след пълната пародия, която се получи с тази армия във Виетнам, пълния позор и погром, който се получи там, може да гледате филма "Взвод", е най-мразеният филм от американските военни, защото той показва истината. Той е филм за Виетнамската война, който показва пародията и смехорията на наборната армия. И след това американците се отказват от наборната армия и минават на римския легионерския модел с наемни войници. Това е реалността. Обръщам се към младите. Ако искате да служите на родината, т.е. на Зеленски, продължавайте да гласувате и да поддържате тези малоумници, които ще го въведат. Кой за каквото си е гласувал, това си получава. А ако искате да сте подготвени за евентуални кризисни времена, в случай, че България наистина бъде нападната, стрелбищата са отворени. Един изстрел с куршум е 50 стотинки. Отивам всяка седмица и давам по 50-60 лева, за да гърмим. Това е напълно достатъчно. Може да гърмите с каквото искате. Всякакви оръжия има. Пушки, автомати, каквото искате. Револвери, с всичко с това съм гърмял. И от това съм много по-добре подготвен, отколкото съм подготвен в казармата, защото съм стрелял с 1000 вида оръжия, в казармата те учат само на автомат Калашников. Да, добро оръжие, но едно. И в казармата, прочутата военна подготовка, аз за цялата казарма съм изстрелял 110 патрона. 110 патрона съм изстрелял за цялата казарма. Имаше и по-лоши случаи. Имаше такива, де бяха изстреляли по 15 патрона. Аз съм изстрелял митичните 110 патрона, защото се водех кашик, пехотинец, охранителна рота, такава, която трябва по принцип много да стреля. Понеже съм кашик, съм изстрелял митичните 110 патрона. А американските професионални военни изстрелят по 1000 патрона на ден. Няма икономия на патрони, имат подготовка, имат всичко. Но за сметка на неизстреляните патрони, уверявам ви, много подове съм излъскал, много пъти съм бил унижаван. От диваци, простаци в армията се насърчават най-големите простаци. Тя ги издигат за старши войници, защото знаят, че те по най-добър начин обичат да тормозят останалите. Всичко това съм го видял. Не съм се научил да стана някакъв супер войник, но съм видял униженията и простотите, които искат да ви върнат.
За мой късмет по това време поне не ме пратиха да защитавам някакви атлантически или социалистически ценности. Но моя баща е бил пратен. И вие ще бъдете пратени, ако ви приберат в казармата. Обръщам се към младите, обръщам се към средното поколение, което повече гледа този канал. Покажете това клипче на младите, да си опичат такъва, защото на тях им готвят тази Тесла. А ако се съмнявате в мен, разчитайте само на собствения си ум. Прочетете спомени за казармата, разпитайте хора, които са били, четете книги, гледайте филма Взвод, гледайте Апокалипсис сега, страхотни шедьоври на изкуството, много неща могат да ви се опишат. Прочетете гениалната книга Параграф 22, в която в хумористична форма е представена пародията на американската армия през Втората световна война. Всички унижения и простотии, които се правят при военните, там са представени по малко по-ироничен начин, но истината се вижда. Прочетете тези книги и ще видите истината. И ще видите, че Христо Иванов, Атанас Атанасов, Тодор Тагарев и всички останали, Бойко Борисов, Делян Пеевски, всичките нямат никакъв друг интерес, освен да ви превърнат в пушечно месо, и наборната армия в момента е пътеката към това. Разбира се, ако искате, четете моите книги, за да си доставите върху интелектуално удоволствие. Това е за днес. Надявам се да мислите. Да се върви към финално обвинение. Стигна се до смяната на Гешев, Барселона Гейт се смачка и отиде в кошата. Борисов до края на живота си трябва да е задължен на Румен Радев и двамата очевидно вече са свързани с дружба, която бих определил като по-дебело от корабно мъже. Така е, в нашата телевизия господин Гешев каза, че много малко време не му е достигнало, за да го арестува. Помните ония разговор, който същия този Гешев, знаех, че ви е гостувал, изнесе, при който емисара от името на Бойко Борисов, който е ходил при него, му казва, президент иска, докато е в Южна Африка, да вкараме да приключим процедура. И се оттегли. Така че в заверата категорично основен фактор беше президента, който пъти Бойко Борисов. Двамата имат дълготрайна... Посредника между него и това и Гешев не е ли сега на нов пост? Беше някакъв член на Висшия съдебен съвет, не му помня името. Да. Ами добре, да се върнем към това, което днес вие изнесохте. Не, госпожа Нинова и БСП изнесоха. В общи линии се оказва, че нещата не са точно така, както се представят от някои говорители в публичност. Много неща се изписаха. Абсолютно, пълно е с лъжи, с манипулации. Гледам го Андрей Райчев сутринта. Този човек им чувство, че манипулацията може, че все едно гледаме по различен начин света, българското общество, фактите. Говори се с документи, с факти, с действия, а не с интерпретации, с чувства, с емоции. Все пак обществото не е един театър, в който ние трябва да преживяваме някаква драма и да се освобождаваме психологически. Подадени са сигнали. Да. Вчера президент искаше. Не съм чул за такива подадени сигнали. Даже той допълни това, което каза. Той иска сигнали за КТБ, за Булгартабак, който знае нещо да подава сигнали. Отварям една скоба, питаха го за корупцията при него, той каза, ама вашата корупция. Да, значи, не отговаря на въпроса, ама кажете за вашата корупция. Да се върнем на днешната пресконференция. БСП е подала сигнали до Софийска градска прокуратура, до предишния, до настоящия главен прокурор за корупция по време на служебния кабинет. Министерство на икономиката. 4 министерства посочихте. Министър Никола Стоянов, ще ги карам по име, за да се чуе. Министър на труда и социалната политика Лазар Лазаров. Министър на правосъдието Крум Зарков, който затъна в едни поръчки за горива, там, които са в прокуратурата. В момента имаше журналистически разследвания. Министър на електронното управление Тодоров. Областните управители на София и на Хасково. Областният управител на София, давам ви пример, продава имот в Изгрев, една от най-скъпите части на София, за 300 000 лева по време на служебния кабинет. А пазарната цена в момента е 2 милиона на същото това парче земя. Представете си каква е разликата, какви са печалбите.
за да не съм голосовен. Служебният кабинет се оказа шампион по продажба на имоти, държавни имоти, чрез областните управители. БСП е внесла 9 парламентарни питания от трибуната на парламента с документи, с подготовка, с въпроси по отношение на корупционни скандали. Всичко това е изнесено в медиите. Значи, още от декември 2022 година, когато се видях какво прави служебния кабинет. И сега днеска да излизат и да казват, то няма нищо, никой не е говорил, до сега говорят заради Пеевски. И как заради Пеевски, бе? Значи, като ви каза Пеевски, всички чухте. Нали? От една седмица чухте. А когато ви се говори законно, институционално, когато ви се говори през парламентарната трибуна, с документи, с факти, когато ви се сезира прокуратурата, когато ви се правят парламентарни питания, когато се следват правила и закон, не чуваме. Така е. Значи, тук проблема не е само в политическата класа, защото е много лесно да нападаш, но и проблема в консуматорите на тази информация, в обществото, в критичното мислене. За половината коментатори, пак казвам, въобще не искам да говоря, защото от сутринта слушам интерпретации, фалшиви новини и така нататък. Първите, които пострадаха, най-вече бяха БСП от служебните кабинети, последните на Радев. И за да не съм голословен, ето на вашите зрители да видят. Доклад на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Това е най-голямата регионална организация. Всичките европейски държави, плюс Кавказ, плюс Централна Азия, бившите съветски. Какво казват в този доклад? Докладът е за изборите 22 година, октомври, които се организираха от служебния кабинет. Да. 25 наблюдатели от 19 държави. Черно на бяло пише. Служебния кабинет се намесва в изборите, като прави кампания срещу, цитирани са, БСП, ПП и ДБ. Поименно, в чия полза беше това нещо? Ако удръщия партии, естествено, че ГЕРБ. Поредният пример, който даваме за тази симбиоза между Радев и Борисов. И трети пример ще ви дам. 8-ми ден се вихри корупционния скандал около президентството. С вътрешните блокове, телевизиите, коментарни студия. Всички се занимават с това. ГЕРБ, мълчание. Вие видели ли сте другаде парламентарно представена партия, управляваща с 60 депутата? Знаете ли колко човека са излезли по медиите? Има тотална забрана от ГЕРБ да излизат. Знам. Ние това го знаем. Да. Те го не бяха. Какво работят 60 човека депутати от ГЕРБ или областни управители, ръководство на политическа партия, самия Бойко Борисов? Не съществува такъв казус. Така е, но ето Бойко Борисов, аз проверете ме, ако греша, пръв да говори за пътя на Копринката. През 2021 година нещо се сритаха, после се разбраха и както виждате в момента, пълно мълчание. Единствената политическа партия, която се скри, която не коментира и която пази кадрите на служебния кабинет на Радев, назначени в нарушение на Конституцията и на закона. 14 000 души уволнени, оставени на улица. Вие бяхте началник на кабинета на президента Радев. Можете ли да кажете нещо по въпроса за Кирил Петков, за неговото гражданство? Как се развиха там нещата? Хората живеят в някаква мъгла. Това се е случило след мен. Да. Аз напуснах, но след това той направи ПП. Преди това, по мое време, помагаше за създаването на истина, но го правеше тайно. Логистично. Имате предвид президента, да. Но се криеше от обществото. Обществото отказваше да проумее това нещо. След това вече направи ПП. Чика-чик. През служебния си кабинет с изказвания, подкрепете новите. Ако повече политици имаше в България, като Кирил Петков ще да е друга, промотираше ги. Да не мислите, че те са дошли, 3 души от чужбини, знаят как се правят структури, как се правят избори. Значи вие имате 31 избирателни района. Тия 30 избирателни района трябва да регистрирате листи. Да. Трябва да вдигнете кандидатите, да напълните комисиите. Как си мислите, че тия 10 човека от чужбина могат да го направят? Те, ако ги оставите в един от малките райони, Разград, Габрово, примерно, не могат да се оправят. Всичко беше финансирано, логистично подреждано, комисии, структури от президентството с вътрешната опозиция на БСП. До един. С ушите си съм
чул от ПП. Те много ни помогнаха на изборите. От президентството викаха им генералите. Те генералите ни помогнаха. Те са им правили структурите, партията и всичко. И днеска пак ги слушам. Резните такива пишман коментатори. Защо бил проблем, че президента прави поредната си партия? Той е президент. Трябва да е обединител на нацията. По Конституция няма право да се занимава с политическа дейност. Вчера заяви, че има нужда от алтернатива и почти си каза, че прави новата политическа партия. 3 марта излезе днеска, че е регистрирана като марка. И пак от Весела Лечева. Весела Лечева, пак с вътрешната опозиция на БСП. И тръгва днеска Атака, гледам, през приближени медии, говорители, защото имат още ресурси много покрай служебната власт. Как може Корнелия Нинова да изкара тия корупционни неща за президента и за партията му? Значи какво очаква? Корнелия Нинова да излезе и да аплодира като лидер на партия. Браво, че прави партия президента, супер, подкрепяме го, това е поредната ви партия и ние аплодираме. Или няма да кажем за корупцията на Радев, тя е супер, корупцията на Бойко Борисов може да я громиме, да, но корупцията на Радев трябва да си мълчиме и трябва да го подкрепим. Това ако не е двоен стандарт. Аз нямам време да чета всички анализи и коментари на Татяна Боруджиева, на политолога Емил Соколов. Изобщо всичко, което излезе в днешния ден и то е пред мен. Вие сте прав, че наистина нещата започнаха да се обръщат. Крум Зарков, който вие цитирахте преди малко, между пълното поемане на властта от Делян Пеевски, според него стои само една бариера в президентството. Опитват се да изкарат сблъсъка с президент и Пеевски като нещо лично. Може да е лично. Да. Но има тук и друга линия, която пак казвам. Той наруши неколкократно Конституцията, разби политическата си система, разбива последователно БСП, назначава вътрешната опозиция в президентството, храня, разбива партията, роби в нея, прави политически партии, което е абсолютно незаконно, нередно, защото с Държавен ресурс го прави, с колите на НСО обикаля страната, с президентството 150 човека вътре щаб, които от сутрин до вечер въртат телефоните и пият кафета да обработват хора. Не се прави така. Да не говорим за корупцията в служебните му кабинети. Ето виждате, това са само изнесените сигнали през парламентарна трибуна и през сезирана прокуратура. Аз съм сигурен, че това е един айсберг, на който това е единствено неговия връх. Вие заговорихте за пари, значи тук има и икономическа сглобка, не само на принципи партийни. Аз се чудя, защото все пак президент Радев дойде в тази сграда благодарение на БСП. Всичко е за всичко. Има ли нещо такова, че той може би дълбоко в себе си никога не е уважавал БСП? Единствено мога да говоря от опита си вътре в президентството. Да. Навънка аз съм бил един идеалист, който си мисли, че той е борец с корупцията, че е интелигентен човек, че е принципен и така нататък. Сблъсъка ми с реалността беше като с бърз влак. Започна да се говори за БСП през цялото време, като тия трябва да ги унищожиме, да се избиват там. Цитирам. Те няма къде ходят на изборите за втори президентски мандат и ще ме подкрепят. Имам чувство, че имаше някакъв комплекс от този тип диктатори, които са избивали всички около тях, които ги помнят от времето преди да вземат дадения пост. Знаете, че го има при определен тип хора. Слаби хора, които искат никой да не ги помни в предишната им роля. Предполагам, това е едно от обясненията. Другото е жаждата за власт. Опитвам се да си го обясня с психологически категории, но фактите са безпощадни. Прави ли партии? Прави. Призовава ли да се гласува за други партии на изборите? Подкрепете новите, когато беше левицата Итана и Мутривън. Подкрепим. Значи, ако остане един човек в БСП и да казва, това е нашия президент, това е самоубиец. Защото той по-големи вреди не е нанесъл. Той убиваше алтернативата. Когато 2020 година беше вътрешния избор на БСП и
той управляваше вътрешната опозиция, нямаше други партии. Нито бяха създадени, тъна дойдоха, заминаха, нито ПП беше направил още, нито беше направил Левицата, нито Стефан Янев. БСП щеше да свали Борисов от власт, да може да се балансира партийната система, да се стабилизира и икономика и държава, а в крайна сметка той продължи да дестабилизира, защото там има една група от 3 души, които му обясняват, че той трябва да е алтернативата, че БСП е лоша. Тая тройка, негови съветници, имат патологична омраза към БСП, имат история от 90-те години с БСП, лични сметки за разчистване и те от сутрин до вечер му казват, че трябва да унищожи тази партия. Добре, на какво се базират обаче вашите твърдения, които тиражирахте вчера? Мисля, че Румен Радев е в международна изолация. И на фактите, ако погледнете той от юли месец, има само 2 двустранни срещи. Ние нямаме друг такъв случай в историята, дори в най-тежката изолация, която е по време на възродителния процес. По време на възродителния процес срещу България се изправя Москва. Горбачов е в тежки отношения с Живков. Брюксел, Европейската общност, тогава се нарича на Европейски съюз, Вашингтон, повечето държави в света, но въпреки това държавата поддържа някакъв международен диалог, контакти, опитва се да излезе от изолация. Ако погледнете, официално той е имал едно посещение в чужбина двустранно при президентката на Косово и едно посещение тук двустранно президента на Албания. Това е за 6 месеца. Но все пак функциите на президента на президентството са да защитава интересите на България по света. Колкото повече места е, толкова по-добре. Чисто представително. От гледна точка на външната политика. Ако трябва да го опростим, той е един вид лобист за България. Той трябва да лобира пред света за българската идея, култура, кауза, политика, да се среща с държавни глави, с правителствени ръководители, с каквото може да подпомага държавата в нейното развитие. Имаме национални интереси, той трябва да бъде защитаван. Ако това не се прави, ако никой не те приема нито на изток, нито на запад, ти си в международна изолация. Тоест 50% от твоята работа е нефункционална вече. Не съм голословен. 2 срещи за последните не 6, 7 месеца. Да. Което е прецедент. Никога не сме имали толкова ниско ниво при нито един държавен глава в нашата история да се свали. Но тук не мога да разбера защо тия хора се подлъгват по формата, а не по съдържанието. Така е, но все пак вие работите там и явно сте много огорчен от много неща. Разбира се, че имам своето разочарование. Пак казвам, аз мисля, че това е алтернативата. Мисля, че ще събаряме моделът ГЕРБ като... Кой беше в момента, в който се причупихте? В смисъл такъв загубихте вярата. Постепенно се случиха нещата. Видях за този политически инженеринг, видях за опита за преврат вътре в БСП, за правене на партии. Доволен звуковен разговор между двамата, при което ми каза, викам, защо подкрепяш ГЕРБ и чрез това убиваш БСП в момента чрез вътрешната опозиция. Той, както се гледахме с ваш учител, ми каза, ако БСП се срине на изборите, аз ще съм алтернативата и ще ме изберат за втори мандат. Идеята, че той трябва да е винаги алтернативата, т.е. всички други да са долу, партиите, които са ги издигнали, които създава опозиция, управляващи, всички винаги трябва да са сринати и да са долу, е една за мен извъртена политическа идея, втълпена му в главата от тройката, която ви казах, негови съветници. Визирам Андрей Райчев, визирам Иво Христов и визирам Александър Маринов. И тримата с тежка обсесия по отношение на БСП и на това, че трябва да бъде унищожена тази партия поради разочарование, конфликти и други проекти, които са правили. Визирам и Социал-либералната партия, която прави Сашо Маринов, и Български път към Европа, която прави Андрей Райчев в 90-те години, но това доведе до катастрофални. Тази
извратена идея за алтернатива. Ти трябва да сриваш всички, да убиваш всички, за да си алтернатива. Много често говорихте за днес в този разговор за Бойко Борисов и така отношенията му с Румен Радев. Има ли там сериозни икономически интереси обаче? Това не мога да кажа. Аз се занимавам с анализ на политическия процес, на политическите факти предимно, но ми прави впечатление, че кадрите в момента на Румен Радев, които стоят на ключови места в енергетиката, в земеделието, в икономиката, не са пипнати с пръси. Ако видя на улицата, примерно някой депутат от ПП или ДБ или другите коалиционни партньори, дори от ГЕРБ, познати, и ги питам, добре, защо държите цялата инфраструктура на Румен Радев? Все пак ние знаем старата приказка, управлява се с кадрите. Кадрите Бойко Борисов не дава дума да се издума. И пак се връщаме в началото на... Той ще се загуби тези дни. Никакъв не се... Задължен на Радев, заради спасяването си. Той пък от своя страна, ето дадох ви доклада на ОССЕ, как се е намесвал служебния кабинет. Тази голяма папка, която е пред вас... Това са сигналите. Това са сигналите, които са дадени до прокуратурата. Днеска беше раздадена на медии, на журналисти от Корнелия Нинова за това какви са ги вършили служебните кабинети. Ето тук съм ви изкарал един пример, за да видите. Гаврово имот се продава 300 000 лева на сайта. Министерство на труда и социалната политика през Министерски съвет министър Лазар Лазаров го купува за 530 000 лева. Ненужен имот за държавата, защото Министерство на труда и социалната политика в Габрово има пустещо помещение, купува от 300 000 имот за 530 000. Масово това е тук в Пловдив, къде, чакайте, че съм без очила, в Пловдив, в Габрово, масово продажба на имоти от служебен кабинет. По Конституция служебният кабинет трябва да подготвя и да провежда избори. Или четеме друга конституция, а не да се занимава с правене на политически партии, удряне на политически партии, с намеса в изборите, с продажба на имоти, с корупция, с подменяне на горива. Тук чета Крум Зарков в затворите, вместо да карат газион на затворите, карат тежко гориво, което е много по-евтино. Все такива работи се занимавали. И искат да им се мълчи. Значи, защото е Румен Радев и защото някакви хора отказват да приемат факт. Аз знам, че сблъсъка с реалността е тежък. Да го приемеш. И на мен ми е било тежко. И аз съм отишъл с идеята, че това е един човек възвишен, почтен, с качества. И за мен е било тежко. Но трябва рано или късно всеки да изживее своя катарзис и да се опре на фактите, а не на... Предстоят много интересни моменти и избора на председател на Народното събрание, 80 човека, които трябва да бъдат избрани в регулаторните органи. Не знам какво ще стане. Вие казахте някои неща, които са доста обезпокоителни, които до този момент като че ли се премълчаваха. Трябва да се говори. Пак казах, има много манипулации в медиите. Мислете критично, гледайте фактите, гледайте кой наистина не ви е излъгал. Сега дойде ПП и ДБ. И ДБ ги забравихме. Борците с корупцията, нали? Тяхното знание беше корупция. Скачат на Радев, руски агент. В един момент, като стана въпрос за корупцията, прибраха се. Сега, нали, заради това се създадохте, заради това съществуват. Христо Иванов също не е обелил дума. Те пък съвсем се скриха. Другите управляващи. Генерал Атанасов също. Не го виждам да коментира. Айде кажете. Или върват паралелни договорки някъде. Добре, ще продължим този разговор, защото сме просрочили вече времето. Няма проблем. Благодаря ви, господин Методиев, за днешното гостуване. И в най-скоро време ще ви поканя да продължим този разговор, защото трябва да си поговорим вече и за предстоящи избори, за много други неща, които предстоят да се случат и да мислим как да оправяме тази държава. Дай Боже. Благодаря ви. И аз благодаря. Благодаря ви.
Калайн Методиев бе наш гост. Сега продължаваме от нашето студио с гостуването на Виктор Папазов. Добър вечер, добре дошли, господин Папазов, икономист. Нека да кажа, че вие сте основател на Българската фондова борса. Благодаря. Това е много важно да се подчертае, когато идват гости с вашите познания и с вашата експертиза. Какво трябва да преосмисляме днешния ден, защото виждате от няколко дни какво се случва в държавата. Едно тотално противопоставяне, парламент, президентство. То не е само в България. Аз като гледам в целия свят и в Европа, и в самите Съединени американски щати. Ами, явно икономическата криза вече е толкова дълбока, че политическите партии и функционери почват да рушат устоите на реда, в който сме живяли последните десетилетия. И това неминуемо ще доведе до сериозни последици. Ситуацията е, може би, прекалено да се каже, ама революционна. Къде ще избие? Как ще избие? Обаче, все пак пропуснах да кажа, че вие сте и съветник в политическа партия Възраждане. На мен ми се струва, че идва сериозна криза. Тя вече започна, тя е пред очите ни. Вижте какво се случва в Германия, във Франция. Париж вече е окупиран град. Днес мернах някаква карта от всякъде. Белгия, Италия, Германия. И като прибавим и така напрежението в Тексас. Помня, че преди 2 години, когато започна военната операция в Украйна, ме обявиха за путинист, като казах, че заможния и охолен живот в Европа се дължи на енергийната и суровина субсидия от Русия. Ето почваме да го виждаме. Защото няма вече ефтина енергия, няма рециклиране на парите от продажбата на тая енергия пак в европейски дългоценни книжа, и Европа почва да се задъхва. Германската икономика казва, че се е свила с 0,3%, макар че вероятно е повече. Основни сектори на германската икономика, тя беше локомотива на европейската общност. Големите, химическа, металургична промишленост, там съкращенията са 40-50%. Но понеже икономиката и инерционна система по линия на междуотраслевите и технологични връзки изисква време и те почват да избират тия неща. Няма вече пари за фермери, скоро няма да има пари за кой ли не, средната класа се топи и изчезва. И общо взето изведнъж ще се окаже, че помните ли, имаше един хубав вид в началото май на 90-те, че комунистите ни лъгаха за светлото комунистическо бъдеще, но бяха прави за капитализъм. Нали го чакахме? Ето, сега ще го живеем. Само че в най-грозната, уродлива и полезна. Вие видяхте какво се случи и с двете кандидатури за Конституционния съд. Не ми се говори. Аз не знам дали тези, които ги посочих и избраха, си дават сметка, че те с този избор направиха, сринаха авторитета на Конституционния съд, респективно това означава сриване на основите на конституционния ред в България. От тук нататък, щом всеки един малограмотен партиен партизан може да влезе в най-висшия съд на държавата. Много бързо стана обаче. Да, аз присъствах и на дебатите беше срамна сцена. Там има една галерия, отвратително се почувствах, но тези хора не си дават сметка, че щом те газват по този начин и не зачитат професионализъм, авторитет на Конституция и Конституционен съд, утре това като бумеранг ще се върне и ще вият на умрел, но ще е много късно.
един подкаст. Вие наскоро казахте, че българския пазар се проваля. Пазара не върви на добре. Кой пазар? Българския, вътрешния пазар. Какво значи вътрешния пазар? Ако имате предвид капиталовия пазар, той от много години след като го национализираха за втори път, не виждам нещо особено да се случва на него. А иначе това, което вероятно ни очаква с оглед тези сериозни протести в Западна Европа, аз предполагам, че след няколко месеца ще почнем да имаме проблеми с храната. Ще почне да се появява дефицит. В същия момент българските правителства последните няколко години направиха всичко възможно да унищожат малките производители. Избиха домашните животни, финансират единствено големите латифундисти, малките страдат и тази сметка ще я плащаме. И пак ще кажа, че аз съм такъв един зъл Прокопий и неща и катастрофи. Не, това са процеси, които се виждат, но понеже се бавни хората покрай всичките тези платформи, социални мрежи, някак си живеят на секундата на минутата и не помнат повече от няколко минути или няколко дни, някакси не обръщат внимание и после нещо трябва да казват, оле, какво стана. Така е, но ето сега ни предстоят доста емоции около ротацията, около предстоящите евроизбори, на които вие като съветник на Възраждане и анализатори от Европарламента казват, че Възраждане ще има 3 депутати. И много хубаво. Радвам се, дано е така. Може и повече да има. Както казват, дай Боже. Добре ще бъде. Това, което е интересното е, че как да кажа, патриотични или националистични партии ги наричат, ще имат много съществен глас в новия Европейски парламент. И всъщност точно именно избирането на такива хора в Европарламента е шанса за оцеляването на Европейския съюз и превръщането му в една европейска общност, а не в един Европейски съветски съюз, какъвто е той в момента. Все пак отвратителното командаране от страна на Брюксел и някакви неизрани никога Европейски. Говорим непрекъснато за критериите. Изпълнихме ли ги всичките, доколкото казват, останало е само 1 или 2 критерии. Аз не съм запознат. Влизане в еврозоната? Да, в еврозоната, да. Не сме. Хайде, критерия за бюджетния дефицит все още го изпълняваме. Критерии за инфлацията не, но ако погледнем всъщност цялата еврозона вече не изпълнява собствените си критерии. Средната задлъжнялост или съотношение дълг към брутен вътрешен продукт в еврозоната е над 90%. Инфлацията също е много висока. Баланса на Европейската централна банка ако погледнете графиката, има формата на експоненциална функция. Нищо добро не ни чака и там. Обаче имам, не аз и хората, с които говоря, имат основно така притеснение как ще се извърши обмяната, превалутирането евро-лев. Аз дали има някакви притеснения? Аз искрено се надявам въобще да не стигнем до там, защото влизането в еврозоната е отказ от национален суверенитет. Не финансов, не паричен, национален суверенитет. Защото откажем ли се от националната си валута, всички решения в България вече ще се взимат не в София, не в парламента, не на Народното събрание, а в Брюксел. Или в Берлин, или в Франкфурт. И ако нещо нашите политици не слушат, не искат да приемат даден закон, примерно както беше ситуацията с тази прословута Истанбулска конвенция, какво ще се случи? Ще кажат, не искате, блокираме сметките
И тогава, защото разплащането между банковото ще се извършва вече не тук, в България, през системата Борика, а ще се извършва в Франкфурт. С натискане на едно копче, след 15 минути, всички кредитни и дебитни карти няма да работят. Единствено някакви разплащания в кеш ще могат да се правят и толкова. Тоест, Европейската централна банка ще има властта да ни постави на колене точно за 15 минути. И с дигиталната валута ще следи това какво купуваме, какво продаваме. Да. Това да не говорим. Както се случи с Гърция. 2015 година те направиха референдум, но вече бяха влезли. Защото еврозоната няма излизане от нея. Да. Тя е аз от преди 2-3 години. Великобритания излязоха, но те си бяха запазили валутата. Естествено, защото те са достатъчно дълновидни, за да знаят, че националната валута е въпрос на национален суверенитет. Всеки, който държи контрола върху парите, има силата да ви фане за гушите и да ви удуши икономически и то веднага. И аз се чуда на тези национални предатели, които не разбират какво се случва. Да. Защото няма срок. На всичкото отгоре сега ще видим какво стана и с референдума. Виждате, че парламента и сглобката погазиха закона. Ние събрахме 604 000 подписа, от които ГРАО официално призна, че 470 хиляди са валидни. Новите членове на Конституционния съд, които са гласували в пленарната зала, госпожа Десислава, имам предвид, Атанасова, тя е гласувала в пленарната зала за вашия референдум, против него, мислите. Да. Как ще гласува според вас сега, когато трябва да се произнесат? Господин Ковачев, значи, много интересно. И дали ще имат право да гласуват, след като те са... Там има чисто юридически момент, че тези хора бяха избрани, както е решението, в противоречие на решение на Конституционния съд няколко дена предхождащо тяхното избиране. Но това е работа за юрист, аз не съм специалист. Да, разбира се, да. Но нещо друго искам да кажа. Ние подадахме жалбата в началото на юли. Вече колко? Повече от половин година няма решение. Моето подозрение е, че нещата в Конституционния съд са на кантар и не може да се вземе решение. И сега това вече кантара, бърза с тия партийни калинки да бъдат скарани, за да наклонят везните, да се вземе решение и да се отхвърли. И оттам нататък ние нямаме законов механизъм, с който да оспорваме вече решение. Тоест, този парламент, и Конституционния съд ще загуби доверието на хората и своята, за жалост, легитимност. Не ви ли се струва малко странно, че колкото опита са направени за провеждане на референдум в България, те не са завършвали с такъв? Съвсем естествено е. Аз вероятно преди 10 години, ако помните, се бях кандидатирал като независим кандидат за Европейски парламент и май, че съм идвал при вас. Само, че бях на друго място, да. Да, но си спомням, че след като мина кампанията, аз написах нещо тогава и продължавам да държа на него, че това, в което живеем, е най-уродливата имитация на демокрация, която може да се купи с пари. Това беше моят извод от изборите, от участието ми в изборите тогава. И продължавам да смятам, че е съвсем актуално. Добре, защо така ни малко неглижират? Един път казват 24-та началото ще влезем в еврозоната, 25-та. Премиера се върна от Давос и каза, може и след средата на 24-та година. Защо тези хора говорят така? Така, ние говорим за нашите продажни политици или за тези отвън. Отвънка не знам дали много държат непременно и натискат да влизаме в еврозоната. По-скоро нашите марионетки слуги се опитват
да се харесат на господарите си, а Пътюм са направили някаква сметка или смятат, че като влизайки в еврозоната ще се освободи един буфер, който те може би бързо ще успеят да покажат, т.е. да откраднат. Този буфер е с милиарди, доколкото знам. Те живеят с илюзията, че са 37 милиарда евро, всъщност са май 11, всъщност 11-12 милиарда лева. И не съм убеден, но защо пък да не се опитат да ги откраднат? Аз мисля, че това решение при нас не е икономическо и обосновано, си е чисто политическо говорене на този етап. Да, ние не отговаряме. Първо, че не отговаряме на критериите за инфлация. Второ, никой не ни е поканил. Трето, този е един бавен процес. Но аз съм сигурен вече, че датата 1 януари 2025 година няма да бъде спазен. До година по това време икономическото състояние на Европа и България в частност, мисля, че няма да е цветущо и ще имаме да решаваме. Някъде в края на годината казаха, че Брюксел ще каже дали ни пуска при еврото в средата на тази година. Очаквате ли това да стане? Не, то има процедура. Април месец трябва да се изготви един доклад, да се види отговаряме на критериите или не и тогава вече да се коментира. Вижте, че Европейския съюз или Политбюро на Европейски съветски съюз, те се подиграват с нас. Да вземем примера с Шенген. И пускат ни по въздух и по вода. Не знам кой с плуване ще стигне до Австрия, защото най-близката шенгенска страна по вода е Австрия. Иначе река Дунав не се води водна граница, тя се води сухоземна. Така че пак ще минават проверки. Те ни се подиграват. Иначе само тези, които не са летяли до Виена, до Франкфурт, до Мюнхен, знаят, че на практика някакво особено ограничение нямаше. Имаше един паспортен контрол, който се минаваше точно за 2 минути. Тъй, че нищо не са ни дали, но ни накараха да се подпишем, че ще има обратно прибиране на всички емигранти, които уж са минали от тук. Всъщност те ни готвят за един европейски бежански лагер, нещо от типа както е Газа. Те просто ще ни превърнат в бежански лагер. Това е национално предателство. И другото, което ни се готви за тези ветрогенератори, които ще се изграждат в Черно море, които според специалисти могат да сложат доста голямо черно петно на туристическият бизнес. Не знам, въобще цялата тази възобновяеми енергийни източници е една много дълга тема, ако искате може да говорим. Тя е една огромна измама. От чисто икономическа гледна точка мога да го обоснова, че това е една огромна... И рибарите вече са много притеснени. Естествено, че са притеснени. На всичкото отгоре хубаво. Перките ще се въртат. Какво правим с този ток? Къде ще го слагаме? Къде ще го акумулираме? Защото чухме там едни младежи, дето се хвалят, че са завършили престижни търговски гимназии в чужбина, защото те икономика не са учили, говорят за батерии. Ама то не става за батерии. В България имаше една прекрасна акумулираща мощност. Тя се наричаше Павец Чаира. Точно така. Щупиха го. И май го щупиха умишлено. Колко години не могат да го ремонтират? Явно някой има интерес да не бъде ремонтиран. Ако помните, имаше един български драматург Станислав Стратиев. В Римска баня той беше казал: случайно само се жена. Няма случайни неща. За да се щупи Павец Чаира не е случайно и за да не го ремонтират вече година и половина също не е случайно. Много интересни неща
може би ще се случат, но те ще рефлектират върху начина ни на живот, който напоследък, особено за голяма част от населението, не е никак добре. След време ни чака сериозен и хранителен и енергиен глад. Господин Колев, тази година горивото на пети блок в Козлодуй свършва. Да, ама идва от Уестингхаус. Я дойде, я не дойде. Защото видяхме, че САЩ обещаха на Европа, че ще ги снабдяват с колкото искат втечнен природен газ, само и само да се отърват от лошата руска зависимост от руска. Сега в Германия заговориха отново, че може би да получи. Вчера Байден каза, спираме втечнения газ на всички страни, които нямаме преференциални търговски споразумения, което включва Европа. И спира строежа на всякакви нови терминали за втечняване. Но Европа е изправена пред сериозен глад на природен газ. Има нещо друго. В Германия се прокрадва идеята, че те може би ще възобновят преноса на газ през Северен поток. А кой ще го ремонтира Северен? Това не знам. И кой ще им позволи? Това са мечти, плюс това ремонта на едно такова съоръжение трае минимум година и половина. Да. Тогава германската икономика мисля, че ще е колабирала. Дано при нас така нещата да се забавят малко. На следващото ви гостуване ще продължим да си говорим по тези теми. Ще го направим в най-скоро време, защото ние държим нашите зрители да бъдат добре информирани. Благодаря ви, обективна и точна информация без политически привкус. Благодаря ви за гостуването. Сега е време за реклама. Години. Рим, Италия. Върлува епидемия от летаргичен енцефалит. По молба на кралица Елена Савойска, на помощ идва Иван Раев. След прецизна работа с силно отровната билка Атропа беладона, той успява да излекува над 1400 болни и става носител. Евроком изчезна и сателитно, и интернетно. Изведнъж изчезна като дим. Дали е само при Вилаком така? Ама едва ли е само при Вилаком и интернетно и сателитно да изчезна. Изведнъж така ненадейно. Има го. Обаче въпросът е, че не се ползва. Да, прав си. Това е регулация на европейско ниво. Друго. Когато така се подготвях за предаването, прочетох, че подобни промени за промяна на семейния кодекс за споделеното родителство са били предвидени още 2016 година беше, да. И не се е стигнало до никъде. Не се стигна, защото тогава опонентите бяха така доста гласовити, да кажем, и може би нямаше законодателна воля. Сега имаше обсъждания, имаше готов законопроект, аз лично отново участвах в работната група, обаче не се стигна, остана си на ниво проект. Извинявайте, дали ще бъдат направени така промените, че да няма различни тълкования? Това беше един от фокусите на днешния разговор и това беше поискано от самите съдии. Да няма възможност от разнопосочни тълкувания, за да е по-лесно прилагането на мерките. Има ли сте и опоненти днес? Какво казаха те? Къде се опитаха да ви оборят? Това беше един от фокусите на днешния разговор и това беше поискано от самите съдии. Да няма възможност от разнопосочни тълкувания, за да е по-лесно прилагането на мерките, които има ли сте и опоненти днес? Какво казаха те? Къде се опитаха да ви оборят? На мен ме прави впечатление една от опонентите, която каза, че семейството трябва да вземат решението сами, без наместа на външна структура. Няма как да стане. Без наместа на съдия, на каквато и да е структура, семейството само трябва да вземе решението си и да се оправи помежду си във вътрешния семейен кръг, което на нашето модерно общество според мен е абсолютно невъзможно и неприложимо. Трябва да има санкция и страх от подобна санкция. Точно така, това работи
работи, защото на европейско ниво и не само на международно ниво работи точно този страх, че ще бъдеш санкциониран, ако направиш нещо, например, ако не предадеш детето на другия родител. Санкциите са сериозни и опасността, че може да бъде корумпирано твоето участие в живота на детето и твоята родителска грижа и права могат да бъдат корумпирани, това всъщност дисциплинира родителите. И когато аз съм присъствала на различни форуми с колеги и питам, добре, кажете какво правите, когато детето не иска, защото в България това е най-популярният начин да се отказва изпълнение. Не отказва майката, например, която трябва да изпълни, ами 5-годишното дете излиза пред полицията, навежда глава и казва ми, не искам да отида при тата. Нещо друго много интересно, което научихме тези дни, ще го коментираме и в някои от следващите издания. Ще ви поканя за едно дете, чието родители живеят в Бразилия, в България и не иска повече да се прибере при тях. Явно има причина това дете. Всъщност детето, доколкото аз познавам казуса, е на 14 вече навършени години и децата, когато имат 14 навършени години, имат различни правомощия, като вече непълнолетни лица. Тоест до 14 са малолетни, след това са непълнолетни. По отношение на закона за защита от домашното насилие, те имат право сами да търсят защита. Тоест не да взимат решения за живота си, но да търсят. Несторов, имаме още малко време. Само това искам да ви кажа, че скоро тук беше адвокат Карло Луканов и той каза, че при споделеното родителство около 80% от семейните войни спират. Да, това са термини, които има навсякъде в Европа. Аз тук за малкото време, което оставя, искам и тук да съобщи, че има поета отговорност от властимащите в момента, че в срок от 2 месеца ще има проект закон, който ще бъде внесен за гласуване. Дано не се изкарат нещо в парламента. Ще има по-навременни и удачни мерки, ще има по-качествени услуги, ще има по-добър контрол от институциите, от дирекция за закрила на детето, от ДСП, които в момента най-голямото оплакване е, че те не работят и не изпълняват качествена услуга, за която би трябвало да правят. Всъщност отговорността е обща. Тя е на всички. Ако искаме да гледаме в бъдещето и да имаме здраво поколение, здрави индивиди, които растат без липсваща грижа от страна на родителите и на хората, които са компетентни да ги отглеждат и имат тези права, то ние трябва всички да се постараем. Ами така ще бъде, но какво можем да кажем към финала на нашия разговор? Аз мога да кажа, че споделеното родителство е работещ механизъм, работи в по-голямата част от света, работи и в Румъния, и в Гърция, например. Е виждал света много от високо, от Еверест, така че... Така че това е, ние не сме първите, но сме едни от последните, които въвеждаме този механизъм. Защото борим се за равноправие между мъжа и жената и тук вече става въпрос за равноправие в техните родителски роли, което е абсолютно идентично. Капацитета на двамата родители много често е напълно еднакъв. И какво става с сегашния закон? Майката обикновено получава 90% от времето, бащата получава другите 10% при равен капацитет. Искаме при равен капацитет да има и равновременно отглеждане на децата, и равно участие, равни авторитети и да може да бъдат децата здрави и психически устойчиви. Надявам се, че ще бъде така, господин Несторов, няколко думи. Вятър на промяната, видяхме днес, че вятър на промяната е дошъл. Да не отвее само тези промени, които вие подготвяте. Надявам се, че не. И видях, че обществото вече не се обърна към този проблем и не го неглижира. Благодаря ви. Благодаря ви за днешното гостуване. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Това е финала на днешното издание. Но преди да се разделим, ще видите гостите, които бяха в днешното ни издание, прогнозата за времето, неблагоприятните дни. Екипа и аз ви пожелаваме приятна вечер и до утре точно в 16. Кое е едно представление през желанието да видиш Калановски? Как звучи? Моля те. Аз се чуя. Между другото, на сцената по-ми харесва. Един такъв извисен, романтичен, иначе се закача много добро чувство за хумор. Има дори да поставя така леко
в неудобно положение. Аз не знам какво да ти отговоря. Аз съм от един от кварталите на София, там префарцупеността не е на мода и не е била никога. Да. Много е земен по репетиции в живота, а на сцената герой. Независимо, че ние твърдим, че живеем в една демократична държава, големия брат често пъти е зад вратата и наднича. Както казва моят персонаж, не напразно и са голяма част от споровете сега за разни паметници. Не искам да политизирам, но който контролира миналото, той контролира и бъдещето. Може би именно поради тази причина отпора да се премахнат някои паметници. Това, което се случи в Съединените щати е очаквано, закономерно и подсказа, особено на оная част от не особено наблюдателните български анализатори, че в Съединените щати, когато има конфликт, той е реален и си търси естествените завършващи решения. Съединените американски щати са конфедерация по същество, федерация официално се водят и тя се опира на едно широко оправомощаване на федералните единици в 50-те щати. Това много често за България, в България се някак подценява, оставя се като нещо подразбираща се подробност. Но не е толкова голяма подробност и сега точно е случай, в който се вижда как фактически функционира една федерация като Съединените американски щати. Сблъсъка по същество е още по-интересен и пред отношение поучителен за България. Във вчерашния ден президентът каза, ако има такива сигнали, нека някой ги подаде. И днес госпожа Нинова излезе с пресконференция, защото всички политически лидери горе-долу се изказаха в последните 24 часа, с изключение на един, за него ще говорим отделно. Този един не е ли задължен на президента? Бойко Борисов е изключително задължен на президента, все пак благодарение на него тръгва Барселона. Миналата година, знаете, лятото президентът форсира процедурата по отстраняването на главния прокурор Гешев чрез Висшия съдебен съвет и министър на правосъдието Крум Зарков, за да може да бъде махнат Гешев, който беше тръгнал на абсолютна война с Бойко Борисов и който щеше вече да се върви към финално обвинение. Стигна се до смяната на Гешев, Барселона Гейт се смачка и отиде в кошата. Борисов до края на живота си трябва да е задължен на Румен Радев. Двамата очевидно вече са свързани с дружба, която бих определил като по-дебело от кораб. Какво трябва да преосмисляме днешния ден, защото виждате от няколко дни какво се случва в държавата. Едно тотално противопоставяне е парламент, президентство. То не е само в България. Аз като гледам в тези свят и в Европа и в самите Съединени американски щати. Явно икономическата криза вече е толкова дълбока, че политическите партии и функционери почват да рушат устоите на реда, в който сме живяли последните години. И това неминуемо ще доведе до сериозни последици.
представи сигнали за корупция по време на служебните правителства на президента Румен Радев. Габриела Славова и майка и Красимира Трифонова, обвинени в убийството на Пейо Пеев, остават в ареста. Втори съд в България разреши европейска заповед за ареста на бизнесмена Цветан Василев. Вие сте централната емисия новини на телевизия Евроком.